Добро утро. Христо искаше да ви кажа предварително какъв е днешния ден, ама аз исках да ви изненадам. Значи, от 30 години, 5 октомври е обявен за Международен ден на учителя. И тук, понеже имаме доста приятели, бивши и сегашни учители, пък и на всички учители, честит празник и благодарим на всички учители за знанието, което ни дават, което са ни дали. И тук едно послание. От малката искрица се ражда големия огън на знанието и напредъка. Честит празник, учители искрици. И тук ми хареса едно тълкуване на думата учител. Уникални възможности, чест и достоинство, индивидуален подход към всяко дете, творчески дух, енергия за предизвикателство, любов към децата. Значи историята на този празник води началото си от 1966 година, когато на 5 октомври се провежда междуправителствена конференция за статута на учителите, провела се в Париж. На тази конференция е подписан документа препоръки за засягащи статута на учителите. Международният ден на учителя е един символ на световното признание за този изключително важен и достоен труд. Но от 5 октомври 1994 година по инициатива на ЮНЕСКО вече 100 страни го празнуват този ден. И така, благодаря ви, учители. При учителя май са били много учителите. Да. Така. И в този хубав есенен ден да си кажем молитвата за мир. Господи, ние сме служители на Твоето добро. Готови сме да изпълним Твоята воля. Желаем доброто на цялото човечество. Твоя божествен мир да залее България и цялата земя. Твоята истина да просвети всички управници. Твоята велика любов да обедини всички човеци и да ги направи свободни. Всеки да бъде достоен, смел воен пред Отца и да изпълни възложената му работа. Амин. И целителната молитва. Всеприсъстващи и всесилни Боже, в името на Господа, който е говорил с раба ти, да дойде Твоето изцеление чрез нази, Твоите служители, за слава на името Ти. Благодарим Ти, че си ни послушал. Само Ти си наш Господ и нямаме други го, освен Тебе. Ти си, който винаги можеш да изцеляваш. Твоето изцеление е здраве за тялото и душата. Възвърни за дружното действие между ума и душата, между душата и тялото. Обърни източника на сърцето за добро и силите на тялото за работа полезна. Нека тези наши братя и сестри Александър, Александрина, Андрейчо, Благовеста, Дара, Деян, Димитър, Евелина, Евгений, Жана, Ива, Ивета, Лили Димкова, Маргарита, Майя, Радост, Христина, Христо и всички други знайни и незнайни брати и сестри, които страдат по път, да приемат Твоята милост
за да можем ние да се радваме винаги в присъствието на Твоята сила. Амин. И да се оградим с кабалистичния кръст. Издигаме двете ръце нагоре, все едно това е чашата на Граала. Приемаме божествената светлина и оставаме само дясната ръка да сочи кетър над главата. В Твоите ръце, о незрими, е царството и силата и славата завинаги. Амин. В Твоите ръце, о незрими, е царството и силата и славата завинаги. Амин. В Твоите ръце, о незрими, е царството и силата и славата завинаги. Амин. Седнете. Днеска за последен път ще се занимаем с структурите на личността, като 27-я път е последния път от структурата на личността. И ще привършим с алхимичната сватба, която е едно висше посвещение. Но преди това, както винаги, първо ще видим какво е говорил учителя преди 94 години в неделната беседа «Иди Исус». Сегашната философия, казва учителя, е гимнастика на ума. Това са ред теории, хипотези, догадки, заключения, опровержения, поставяне на една теория срещу друга, една система срещу друга. Всички хора си служат с философия. Някога и религията се кичи с тази философия. И тя иска да ни докаже, че има един Господ на света. Каква нужда има да се доказва това, което съществува? Каква нужда има да ми доказва това, което аз виждам? Ние взимаме един факт от живота на човека и казваме, че той се е обезверил. Да не говорим за вярата. Само гениалните хора имат вяра. Талантливите хора имат вярвания, а обикновените имат суеверия. И да си припомним, вижте, ако не знаем кабала, ще се чудим защо така учителя говори. Къде беше вярата? В коя сефира? Помните ли? Вина. Това е най-високото. Затова в тая колона, нали, в ход, когато човек има нагоре връзка с вина, той има вяра, но за да има вяра, трябва да е гениален. Ако няма връзка нагоре към бина, а е само в ход, т.е. е талантлив, той ще има вярвания. И ако е един обикновен човек, който живее само в личността си, той ще има суеверие. Няма да не ми мини черна котка път, няма да се... ще ми се случи нещо лошо. Така. Така азилия хората, казва учителя. Според мене, вярата е закон, който определя степента на знанието. Колкото повече се усилва вярата, толкова повече се увеличава знанието. И обратно. Щом се увеличава знанието, и вярата се усилва. Между вярата и знанието има известно съотношение. И, както казах, това е всъщност лявата колона, защото разбирането е едва в бина.
Ако вярата се усилва, а знанието не се увеличава, това не е истинска вяра. Това е вярване. Когато вярата се усилва, а човек вместо да придобие знание, губи и това, което има, то е суеверие. Много е важно да ги правим тези разлики. Но когато знанието е голямо, пък вярата не достига. Еми, вярване, вярване е само, не е вяра. Значи, ако знанието се увеличава само в ход, без да се по 27-я път да се урегулира с хесед, с нецах, извинявайте, с нецах, и без да има практикуване на това, което си научил, то става вярване. Трябва, освен това, да се направи връзка и по вертикала с бина. И тъй, вярата като вътрешен потик на ума води човека в областта на знанието. Каква е тая област, той не знае, но има известна връзка между човешкия ум и разумността. Къде беше разумността? В бина. Виждате как учителя говори кабалистично. Аз наричам тази разумност Бог. Не във физическия смисъл, но в дълбок духовен смисъл. Защото бина е в небесния триъгълник, който е триъгълника на принципите и на божествеността. Само слабия се домогва до външната физическата страна на Бога. Той казва, че има Бог. Силният обаче казва: аз съм сам Бог. Друг Бог, освен мене, не съществува. Питам, ако силният постъпва несправедливо към слабия, Бог ли е той? Никакъв Бог не е. Той е глупав човек. Под Бог разбирам висшото, разумното начало в човека, което го отличава от другите същества. Съвременните хора се нуждаят от правилно разбиране на живота, както сега се развива, а не както преди хиляди години, нито както се е развивал у млекопитаещите, птиците, рибите, нито както се е развивал у растенията. Може би животът в тази далечна епоха да е бил отличен и за животните, и за растенията. Но ако и хората следват този път, той не им отговаря. Желанието на човека да се осигури е крива философия, която го води по крив път. Казвате, да бъдем богати. С какво? С мощна мисъл. Да бъдем богати с какво? С добродетели. Да бъдем богати с сила, с добро, с знание. Като приемем знанието, да не го задържаме за себе си, защото природата не обича користолюбието. Тоест, този път, 27-я, който в момента учим, знанието приложено трябва да го дадем на другите. Ето го тук. Тук е ход на психиката, не цах на психиката, 27-я път. Е, не, не говорим за физическото тяло, говорим за психичното тяло. Затова е тук. Говорим за 27-я път, как се изявява в психиката на човека. Природата казва, учителя ни обича користолюбието, а знаете, че безкористието, тая добродетел, трябва да я придобиваме в нецах.
Природата изкоренява користолюбието, както постъпва с растенията. В това отношение човек е растение, което се движи. То е двойно растение. То съдържа две страни. Едната животинска и една човешка. Знаем, че животинското съзнание е всъщност, помните ли кой триъгълник? Хот, Нецах, Тиферет. Това е животинското съзнание. А растителното съзнание е в долното лице. Хот, Нецах, Малкот. Малкот. Ако разгледаме симпатичната нервна система, ще видим, че корените и са в стомаха, дето има жлези, наречени стомашен мозък, чието клони отиват в главния мозък и оттам изпращат енергиите си надолу. Различаваме два вида плодове. Плодове на човешкото естество и плодове на животинското естество. На един минал живот, който се преповтаря. Плодовете на този живот са горчиви. Ако симпатичната нервна система не се управляваше от главния мозък, човек би изпаднал в животинско състояние под закона на инстинкта за самозапазване или самосъхранение. Питам, спасиха ли живота си онези допотопни животни, които бяха толкова силни? Де са сега грамадните мамонти? От големите животни за сега е останал само слонът, който пред тях е като едно теле. Един ден и той ще изчезне. Иде Исус. Под Исус аз разбирам възвишеното, благородното в човека, а не историческия Исус. Какво донесе историческия Исус на хората? Ще кажете, че не почитам Исуса. Аз пък питам свещениците и духовенството, които почитат Исуса Христа, как го проповядват? Как го представят те на хората? Имаше ли Христос корона на главата, като съвременните владици? Носеше ли мантия като тях? И учениците на Христа се обличаха скромно, като Него. А съвременните служители на църквата носят корона на главата си и жезъл в ръка. Аз не ги съдя, но изнасям фактите, както са в действителност. Каква връзка съществува между Христа и Неговите последователи? Днес как го препоръчват те? Всъщност, патериците, короните ще дойда след спасението на света, когато любовта дойде в света. Тогава духовенството може да си служи и с 10 патерици. Аз нямам нищо против тях. Но казвам, че те ще бъдат необходими, когато хората се спасят. Защото патерица на болния, когато лежи в леглото... Защо е патерица на болния, когато лежи в леглото? Като стане от леглото, въпросът е друг. Тогава той се нуждае от патерица. И тук учителя всъщност отново разглежда по един специфичен начин 27-я път, когато трябва да се разрушат тези изкуствени кули, съградени от свещениците и духовенството с тези патерици, които са си сложили, които всъщност не представят истинското учение на Христос. Днес, когато икономическите мъчнотии и изпитания започнат да хлопат на вратата ви и за вас, има възможност да се пробудят скритите таланти, да започнете да работите и да мислите разумно. От всички се изисква права мисъл. Трябва да дадете път на разумното и възвишеното в себе си.
Ние, значи тази мисъл е много важна. Ние не сме за революцията. Тя нищо не допринася. Революцията е преходен процес. Според мене, действието на революцията е като това на рациновото масло. Щом вземеш рациново масло, болките изчезват и стомаха се поправя. Но това е временно. След малко стомаха отново не работи, а смисъла на живота е в здравето, не в болестта и страданията. Когато е здрав, човек работи и разрешава правилно въпросите. Смисълът на живота е в това, не е в това колко хора се жертват за отечеството, колко паметници на велики хора има, но в това колко добри майки и бащи има, колко добри и разумни деца се раждат, колко мъдри управници има и колко справедливи съдии и адвокати има. И така нататък. Бъдещето на човечеството се гради върху разумността. И тук ще кажа само, че това, което говори учителя, е свързано с днешния ден. За да имаме разумни и мъдри управници, съдии, адвокати, добри майки и бащи, трябва да имаме разумни и добри учители. Ами, за да станат родителите разумни, като деца, трябва да имат добри възпитатели, учители. Така, извинявайте за отклонението. Аз имам разумността в широк смисъл на думата. Да се радваме на разумните хора, които се раждат. Аз се радвам, когато ми посети една светла мисъл. Аз се радвам, когато изпитвам едно благородно чувство и съм готов да направя едно добро. Не говоря за еднократното добро, но винаги да съм готов да правя добро. И това всъщност се отнася точно до този триъгълник, който в момента 27-я път определя като основа ход, нецах, диферент. Основанието, което трябва да приложим, това е от една неделна беседа от 10 май 1915 година, новото основание. Просто исках да ви покажа каква разлика прави учителя между Исус и Христос. Да си я припомним. Исус и Христос, двете думи означават две опорни точки. Исус, това е страдащия човек на земята. Човешката душа, която страда, която изработва своето спасение. Тоест, това е нефеш. А Христос е човека, който е победил, който служи на Бога, който е готов за жертва. Тоест, това вече е диферент на психиката. Следователно, и вие трябва да бъдете Исус и Христос. Някой казва, ама той е Исус. Да, Исус всеки може да бъде, когато страда и като герой носи страданията, ако му турите кръст, ще го носи. Няма никога да роптае. Той ще бъде като Сократ, който се е оженил за най-лошата жена в Гърция. И когато го попитали защо се оженил за такава жена, отговорил: аз мога, ако аз мога да победя тази жена, ако мога да се справя с нея, тогава другите мъчноти са нищо за мен. Следователно, ако вие мъже и жени може да се справите едни с други, вие сте решили една от най-великите задачи. Но ако не може да се справите, с нищо на света не ще може да се справите. Някои питат защо се женят хората. Затова да се справят един с друг. Мъжът и жената, това са двете опорни точки, върху които
се гради живота. Мъжки и женския принцип. И понеже днеска приключваме с алхимичната сватба, нека да видим какво учителя мисли за сватбата и женитбата. Това е от беседа пред сестрите «Хигиена на човешката душа» от 8 февруари 1917 година. Под женитба аз разбирам да мине човек от животинско в човешко състояние и от човешко в божествено състояние. Точно алхимичната сватба. Защото алхимичната сватба е какво? Да свържем душата с индивидуалността, а след това индивидуалността с същността или духа. Тази женитба е веднъж да станете граждани на небето. Затова се изисква да имате здраво тяло, здрав ум и здраво сърце. Как храните вие вашата душа, ум и сърце? Тялото си храните до някъде добре, но как храните вашето сърце и ум? Храната, която приемате без да благодарите, не може да достави нужните чувствания на вашето сърце и ум. Мислите и желанията ви искат храна, дрехи, вие не им ги давате и те измират. Вие имате чрезмерни желания. Стремете се да имате съществени мисли, които да не са в разрез с околните. Трябва да имате непоколебима вяра в Бога, че Той е промислил за всичко. У всички ви има непотребни мисли и желания, което показва, че вярата ви е слаба. Господ е голям извор. Отивайте при Него за прясна вода сутрин, обед и вечер. Но ще си носите съд. Добрите мисли, т.е. ход, са съд, в който Господ ще излее своето благословение. Докато имате добри мисли и желания, Бог ще ви благославя. На земята женитба не съществува. Който иска да се жени, да отиде в духовния свят. Женитбата е духовен процес. Момък и мома се обичат и казват, че ще си бъдат верни до гроба. Това не е любов. Любовта следва човека и зад гроба. Христос казва: «Вие сте гробища въросани». Човек не трябва да мисли за гроб, но да работи върху себе си. Да се кали, да понася мъчнотиите и страданията с търпение и любов. Така той ще възпита своето животинско естество, за сметка на което ще се пробуди духовното. Ето тук учителя пак го дава. Животинският човек, ход, нецах, тиферет, и растителният човек, който обхваща триъгълника, ход, нецах, малкут. А духовният човек е вече от тиферет нагоре. Като се наблюдава човек, той вижда, че в най-красивите моменти на живота му, в него проговаря животинското. Това показва, че той не се е справил с него. И много още има да работи, докато го възпита. Събуждайте духовното начало в себе си, за да бъдете силни, да се справите с животинското. Умът и сърцето, хотиницах, т.е. на човека, трябва да бъдат в постоянна връзка, да си останат завинаги верни. Ето го 27-я път. Човек ще бъде дотолкова верен на другите, доколкото е верен на себе си.
който изневрява на себе си, изневрява и на ближния си. Това е закон, в който няма изключение. Ще кажете, че се стремите към духовния свят. За да разберете духовния свят, трябва да разбирате физическия и обратно. Познаването на физическия свят води към познаване на духовния. Както за познаването на физическия свят имаш нужда от сетива и органи, така и за познаването на духовния свят са нужни съответни органи. Аз сме говорили много пъти, че тези органи, за да се изработят, трябва да сме изработили добродетелите. И то първите четири са основните. Кои бяха? Първо, смирение, търпение, кротост и безкористие. Това учителя го говори на 1 септември 1918 година в неделната беседа вкъщи. Сега аз ще ви кажа символически какво подразбирам под думата женитба. Светът и Бог, това са двамата кандидати, които постоянно избираме. Дали за Бога или за света да се ожени. Гледаш този свят, имаш всички условия, ожени се и светът ти стане мъж. Той това дава, онова дава и един ден светът ти вземе всичката сила и каза: аз с тебе не мога да живея, дай ми разводно писмо. Хайде навънка. Кое е това разводно писмо? Смъртта. Идиш при Бога, коленичиш, плачеш и казваш: съгреших, Господи, аз не те познах, моля ти се, прости. Пуснат те навън, пак дойдеш на земята, пак се ожениш за света и когато става въпрос трябва ли да се жени човек или не, да знаете, за света никога не се женете. Абсолютно никога. Ако се жени някой, за Бога да се жени. Отворете Стария завет и ще намерите методите за женитбата. Онази форма, онзи начин, по който трябва да се жени човек. Той разправя какви трябва да бъдат учениците. Сега ще вземете не тази профанната женитба, а вътрешната. Онази свещена връзка, която свързва човешкия ум, сърце и душа. Защото щом приближим към Бога, и слънцето на вашия живот ще се измени. Ние разбираме тия свещени връзки. Да имаш вътре в душата си едно чувство, една мисъл, да знаеш, че си свързан с Господа Бога твоего, с сърцето си, с ума си, с душата си, с силата си. По този начин ще постигнете всичко онова, което желаете. И аз желая вашето сърце, ваше ум, вашата душа, вашата сила да бъдат свързани. Това учителя го говори на събора в Търново на 23 август 1922 година в беседата Милосърдието. И още за женитбата. Думата женитба вие вземате в много ограничен смисъл. Изопачено е това. Питате, да се женим ли или да не се женим? Под женитба подразбирам онзи божествен процес, чрез който всички неща в света са станали. Всичко в света се дължи на женитбата. Думата женитба в първичния език означава това, чрез което нещата се създават. Вътре в живота, това е божественият процес на любовта. Любовта постоянно създава нещата. На български думата женитба е близка до думата жена един вид, да се жени житото.
това, което е готово да се пожени и увършее. Всякога, когато човек може да събира в себе си хубавите мисли, хубавите чувства и хубавите постъпки, това е женитба. Под женитба аз разбирам онзи процес на хубавите възприятия, на божествената любов, която ще ни потикне да извършим велика работа. Защото ако човек не възприеме божествената любов, какво ще даде в света? Женитбата не е нищо друго, освен съединение на две души, които се съединяват за работа. Никога в света една душа сама по себе си не може да извърши нещо. Когато Бог реши да създаде света по любовен, той е любовен обект за него. Чакайте, че тук е нещо. Когато Бог реши да създаде света, то любовен обект за него беше човешката душа. Ако тази душа не беше обект за Божествения дух, той нямаше да създаде света. Но Бог, който имаше предвид човешката душа, създаде света, създаде и всички благословения, за да има с какво да се занимават душите. Следователно, света е създаден за нашите души. Какво сте научили за това, което Бог ви е дал? Той, тук учителя пак говори за алхимичната сватба между душа, божествената душа и божествения дух, и тази сватба става в Тиферет. Това е от лекцията от общия окултен клас от 1 ноември 39 година, оценяване на божествената любов. И така да се върнем към кабалата, като Гарет Найт продължава да се занимава с книгата на теолога Йохан Валентин Андре «Алхимичната сватба на Християн Розенкройц». Сега, той пише «Химичната сватба на Християн Розенкройц», но според мен е алхимична. Вече сме запознати с поканата към Християн Розенкройц да се впусне в пътешествие на Великден за 7 дни. Неговите приключения представляват, както говорихме миналия път, резюме на процеса на посвещение. Вече преминахме през неговите приключения от първите 3 дни. Припомням, на първия ден Християн Розенкройц е поканен от един прекрасен ангел на странна сватба на крал и кралица. Така за 7 дни той минава през различни изпити, за да бъде допуснат на сватбата между краля и кралицата, които символизират духа и душата. Няма да преразказвам историята на Християн Розенкройц, ще припомня само за везната, на която всеки желаещ да влезе в храма на разумното сърце е притеглен. Везната се намира в храма на присъдите, който е в Нецак. И знаеме, че Нецак е последната сефира, която е най-висшото, което може да се постигне в света. Ако жадуваме да превърнем видението на идеята за освобождение чрез космично съзнание в жива реалност, трябва да издържим изпита на везната. И отново припомням в какво се състои изпита на везната. Поставят човека на едното блюдо на везната, а на другото слагат 7 тежести. Като трите са по-големи, защото те представляват истинското познание за Бога, истинското познание за универсалната любов, истинското познание за мъдростта. А четирите малки тежести, това са качествата, които кандидата трябва да притежава. Първо, да бъде непоклатим в всеотдайността си. Второ, да е източник на хармония. Трето, да изпълнява божествения план. И четвърто, да е истински отдаден на Бога служител.
Какво се случва с тези, които не издържат изпита на везната? Методът е описан в алхимичната сватба на Кристиан Розенкройц по един романтичен и символичен начин, като се споменават 6 вида корекции. Ние за това говорихме, затова само ви припомням, защото е важно тези 7 тежести да ги запомним, защото това се отнася за всеки един от нас. Не можем да минем по-нагоре към Тиферет, ако не издържим тези изпити. И така да видим какво ни говори Гарет Найт за четвъртия ден. Сега, тук малко ще направя една скоба. Гарет Найт се плъзга по това какво се е случило във всеки един ден. И аз го давам така, как до сега не го разглеждах само неговото, но и това, което е в самата книга за алхимичната сватба. Но понеже четвъртия, петия, шестия и седмия ден не се отнасят до 27-я път, нали, а се отнасят за по-висшите пътища, ако искаме ти да се занимаеме по-сериозно, може към всеки път да добавим по един ден от алхимичната сватба, ако ви е интересно. Защото сега и да говорим, не сме ги минали пътищата, няма да ни стане ясно. И така, на четвъртия ден, това са думите на Гарет Найт, Кристиан Розенкройц е представен на краля и кралицата и е посветен в тайното знание на странен храм, където наблюдава пиеса от 7 действия, в която символично се обрисува историята на отношенията между Бог, неговия син Христос и невестата Земя. След това кралят и кралицата са обезглавени по един мистериозен начин. Сега, това е картина от книгата «Алхимичната сватба» и виждате, че Гарет Найт не се е спрял подробно, че всъщност няма само само един крал и кралица, а виждате тук, че са 3 двойки крале и кралици. Когато после го учим по-сериозно, ще видим и наистина накрая, след като свършва пиесата, влиза един грамаден мъж, който обезглавява 6-мата, т.е. 3-мата крале и 3-ти кралици, и накрая той е обезглавен. И така завършва всъщност четвъртия ден. Ще говорим по-подробно и ще ви обясня какво означават тези крале и кралици. Това всъщност е нашето минало, нашето бъдеще и нашето настояще. Че човек винаги се интересува от миналото, от бъдещето, а за настоящето то само да се грижи. Да, на петия ден, пак говоря какво е казал Гарет Найт, на петия ден Кристиан Розенкройц успява крадешком да зърне голата Венера, т.е. разболената Изида, което има за последствие, че е върнат обратно в света, без съмнение, като учител, вместо да остане блажен във вечната компания на мистериозния орден и на възкресените крал и кралица. Знаеме, че в Нецах, кой беше един от символите на Нецах? Венера. Да. Всъщност, това е вечерта на четвъртия ден. Изумен от всичко, което се е случило, не може да заспи Кристиан Розенкройц и с неговия паж, който го придружава навсякъде, тръгва из коридорите да се разхожда и така вижда една отворена врата, която води към едно подземие на замъка, и той влиза вътре. Що ме открехната врата, какво? Че не е попитал. И така стига до една красива зала, където вижда положена тази статуя, която била като жива. И пажа му каза, бързо излизай, докато не са нахванали. Тук не може да влиза всеки смъртен. И излезли оттам. И вечерта, като се
връща, не може да заспи и гледа през прозореца си и е изумен от това, което се случва. Вижда, че всъщност на 7 кораба се влизат в тях 7-те души на седмината, които са обезглавени. И тези 7 кораба отиват към далечния остров. И Гарет Найт го казва с няколко думи. Има и имитация на погребението на краля и кралицата, след като телата им тайно са изпратени през нощта до една странна кула на далечния остров и са последва. А на другия ден вече тези кораби се връщат и се слагат ковчезите на кралете и кралиците и на този палача. И всички, които бяха издържали изпита на везната, отиват на този остров, където има странна кула, като им казват, че те трябва да възкресят краля и кралицата. На шестия ден всички те вземат участие в алхимичния процес на превръщането на мъртвите тела на краля и кралицата в нов живот, в странната кула със 7 етажа. На седми и последен ден те се връщат с възкресените крал и кралица в първия замък и са ръкоположени в рицарско звание от ордена на Златния камък. А предвид на това, че е видял разбулената Изида, Кристиан Розенкройц е върнат обратно във външния свят. Всъщност, в самата книга липсват листи и не се разбира какво точно се е случило с Кристиан Розенкройц, но се смята, че е върнат обратно в света да работи като учител, като посветен. И Гарет Найт обяснява, че 7-степенният алхимичен процес в кулата представлява голям интерес, тъй като тази кула може да се сравни с кулата от козовата карта Таро, като той използва картата Таро на Златна зора. На първия етаж на кулата се изличат екстракти от растения и скъпоценни камъни, които се използват след това в процеса на реинкарнация. На второто равнище телата се дистилират в реторта и полученият разтвор се прецежда в златно кълбо. На третото ниво кълбото се нагрява от отразяваната в хиляди огледала слънчева светлина и когато накрая с помощта на диамант кълбото бива разрязано, в него се открива голямо бяло яйце. Казах ви, че като минем 25-я, 24-я и 26-я път ще се върнем на разяснението на алхимичната сватба, защото тогава ще ви стане по-ясно всеки един процес. На четвъртото ниво яйцето е измътено в квадратна пясъчна баня и от него се излюпва птица, която в началото е черна и дива, но след като бъде хранена с течността, дистилирана от телата, става питомна и кротка, а перата и стават бели на цвят. На петото ниво птицата е пусната във водна баня, пълна с млекоподобна течност, всичките й пера са попарени, разкривайки голата сияеща птица и по времето на този процес банята става синя. Самата баня бива силно затоплена и се превръща в син прах, който се използва за да бъде бойдисана цялата птица с изключение на главата. На шестото ниво птицата е поставена в странен олтар, който беше в храма на четвъртия ден от пътешествието. Аз ще ви върна да видите за какво става въпрос. Тук забравих да сложа просто картинката, извинявайте. Ето,
Виждате ли го черепа и тук има една бяла змия. Виждали ли са? Да, да. Става въпрос за този череп и тази бяла. Ето тук през очите минава на олтара. Виждаш ли го? Ето така с стрелката ви го показвам. През очите на черепа минава. Всъщност, после като го разгледаме, ще видим, че това става въпрос за кундалини. Но сега гледам да се движа по текста на Гарет Найт. Значи, виждате колко символизъм има в тези книги на древните кабалисти и алхимисти. И ако ние не знаем и ключовете, просто нищо няма да разберем. Така. На шестото ниво птицата е поставена на олтара, който беше в храма на четвъртия ден от пътешествието. И там от един череп кълве и пие кръвта на тая бяла змия. Змията оцелява и след това птицата с готовност се принася в жертва, полагайки главата си, за да бъде отсечена. Докато гърдите на птицата са отворени, няма никаква кръв, а след това кръвта се събира в съд. После тялото се изгаря и пепелта се съхранява. В кръвта какво беше? Нишата душа. Значи всичко тук става въпрос за трансформацията на нишата душа. До седмото ниво се допускат само част от поклонниците, между които е Християн Розенкройц. На другите се съобщава, че шестото ниво е най-висшето, като ги кара да превърнат злато част от въглените на птицата. Четирмата, които са допуснати до седмото ниво, са накарани да смесят пепелта с вода и да моделират малки по размер мъж и жена, които след това биват нагрявани, докато станат с много красива външност. Тези красиви хомункулуси, което означава изкуствени човечета, които алхимиците създават в своите лаборатории, се хранят с кръвта на птицата, която в последна сметка се приготвя от първоначалните тела и израстват до обичайните размери. След това в устата им се поставят тръби, през които се вкарва огън, който им вдъхва душите, превръщайки ги в съживените и възкресени крал и кралица. Ако решим да учим цялата алхимична сватба, ще видим, че всъщност цялата есенция от миналото и бъдещето, затова ги изгарят, влиза в настоящето и че настоящето е най-важно. Няма смисъл нашия живот, ако не успяваме да изживяваме всеки миг разумно и будно. И Гарет Найт обяснява, че целият процес представлява резюме на висше посвещение. Кралят и кралицата преди да се прородят, могат да се разглеждат като двата аспекта на личността, представени в Хот и Нецах. И първоначалният ангажимент за техния съюз ясно може да се види върху 27-я път, тъй като този път свързва пряко тези две сефири. Целта обаче е по-висш синтез, така че личността е принесена в жертва. Т.е. силите са обърнати навътре, върху самите себе си, за един вид дистилация, изработваща ранните етапи на посвещението, които имат за резултат яйцето, зародишът на контакта с индивидуалността. Т.е. този процес е много болезнен за личността, когато, нали, затова ви да прочетах учителя какво говори за женитбата, че дори когато си направил връзка с Тиферет, животинското пак по един или друг начин се проявява в нас. И затова е тая дистилация, изгаряне, но изгарянето е чрез божествения огън, но това изгаряне е страдание.
Яйцето се излюпва, т.е. индивидуалността поема ръководството в началото грубо и неуравновесено, като черна птица, както я представят, но накрая, чрез един хармоничен контрол над своите понност, накрая тя вече има един хармоничен контрол над своите по-низши носители. Това е символизирано от птицата, която в началото е дива и черна, а след това е питомна и бяла. Нейната кабалистична аналогия са етапите от Тиферет. Нали казахме, че Тиферет има три етапа. Имаме бебето на Вселената в Тиферет, след това имаме краля и разпънатия владетел. Три нива са в Тиферет. И тук обясняват, че детето, което е в Тиферет отначало, това са несигурните опити на индивидуалността да постигне контрол. И накрая тя става крал, т.е. третата степен на индивидуалността, постигнала пълен контрол над личността и вече не се изявява животинското в човека. Перата на птицата са попарени и тя е отцветена със синя тинктура, получена от течността и банята. Може да се каже, че с това се изобразяват процесите на душата на 22-я път, който свързва Тиферет с Гебура и 19-я път, който свързва Гебура с Хесет. Казахме, че 19-я път, говорили сме, не сме го учили още, че там се преработва цялата карма, която сме натрупали през всички прераждания до този момент. Тоест Тиферет, Гебура, Хесет се отработва цялата досегашна карма и индивидуалност, личност, освобождава себе си за това, което е. Всички нейни външни носители се взимат предвид и целият еволюционен опит се пречиства, за да се получи основният цвят на духа във форма, т.е. синият цвят. При този пример за архетипа цвета е син, цветът на Хесет и на стремежа. Казахме, че в Хесет вече приключваме изцяло, изчистваме божествената душа и от Хесет нататък имаме чиста връзка с божествения дух. Тоест, виждате от тая книга колко е дълбока и затова реших, като вземем още малко пътища, ако искате се върнем пак на тези 4 дни. И следва, казва Гарет Найт, по-висша инициация в Даат, която е част от кабалистичната формула на Тиферет за пожертвания Бог. Кълванието на змията в черепа е пробив към небесните светове, след което духът прекъсва своето съществуване, преднамерено като отделно същество във форма. Тоест, духът вече като се вече въздейства върху божествената душа и той вече се ограничава във формата, която има личността. Но това тръгва от Даат. Или кундалини, което се издига. Змията е кундалини, която се издига по гръбначния стълб. А това, което кълве отгоре, това е духа, който прави връзка вече с седма чакра. Резултата от този много виш Даат контакт представляват всичко, което може да се постигне и това наистина е едно постижение, символизирано от способността да се прави злато. Но това е едно духовно постижение, с други думи, световете на формата не са преодолени в първа степен, в пълна степен. Висшото посвещение е това на божествените, където се приготвят нови носители с духовна природа
и на които се вдъхва душа с помощта на Божествения огън от непроявеното, т.е. осъществения контакт с космичния атом на Аза, който в самото начало се обективира, който в самото начало обективира божествената искра в манифестацията, и сега да го кажа. Космичният атом идва от Хетия. Той се обективира в Хохма като божествена искра, и тази божествена искра вече има форма като божествен дух и божествена душа в Бина. Стана ли ясно? Горе да. Да. Значи, атома на Аза идва от непроявеното, от Айн Соф. През Кетер той се превръща в божествена искра, която през Хохма вече идва в Бина, където в Бина получава форма. До Бина няма форма. Кое искаш да прочиташ? Цялото. Кое е цялото? Да, то е написано. Всичкото искаш да прочиташ. Още. Добре, следващо. И Гарет Найт казва, между другото е интересно да отбележим, че божественият огън се насочва към нови тела чрез устата. Нали, тук гледаме картата от Таро. Това е божественият огън, който се насочва към телата чрез еврейската буква П. И тук си позволих да направя една аналогия с това, което говори Михаил Иванов в последната книга, която излезе на български, Тайните на книгата на природата, където той пак говори за женитбата по един интересен начин. Женитбата е един много обширен въпрос, който може да изучаваме навсякъде в природата. Това говори Михаил. Да вземем за пример словото, речта. Човек говори чрез устата си. А устата от какво се състои? От езика и двете устни. И именно когато езика и двете устни се задвижат, се поражда членоразделната реч. Езикът е мъжкия принцип, а двете устни са женския принцип. Така мъжкото и женското начало поражда дете, т.е. речта, словото. А сега ето същността на онова, което искам да ви помогна да разберете. Също както Бог е сътворил света чрез словото, така и на физически план долу хората творят живот. В човешката уста двата принципа са заедно, винаги заедно. За да може човек да говори, двете устни и езика трябва да са заедно, да произвеждат звуци. Опитайте да изречете думи и изречения, без да движите езика и устните си. Няма да успеете. Тоест, самата буква П, казахме, че прилича на уста и език, и тя показва и сватбата на мъжкия и женския принцип в нас самите, в устата, между устата и езика. И тук Михаил в книгата казва, че ние никак не сме разумни по начина, по който използваме устата си. Защото не преценяваме думите, които използваме, че всъщност това е божествен дар. И даже той в книгата казва, че трябва да си поприказваме с Бог и да му се извиним, че сме толкова неразумни в използването на устата. А учителя в една беседа казва, че женитбата непрекъснато е възпроизвеждаме през деня, когато се храним. Защото, нали, взимайки храната, поемайки я през устните езика, ние всъщност правим трансформация и връзка с външния свят.
Тоест всичко в света е женитба, свързване. И да продължим с Гарет Найт. При този процес имаме абсолютно нова насока за обяснение на хвърлените от кулата на картата Таро, ето ги тук двамата, крал и кралица, и за небесния огън, който влиза през короноподобния покрив. Изводите ни водят право към непроявеното отвъд Кетер, но наченките на процеса са в личността, а ангажиментът е намерението да се обединят противоположните полюси на вътрешния аз на най-високо ниво. Тоест, да се извърви цялата средна колона. На едно по-ниско ниво на интерпретация може би се счита, че спускащия си огън достига до 25-я път, който свързва Тиферет с Ясот. Това е пресечната точка, трябва да разгледаме на пътищата, защото тя е важно място в дървото на живота. Така, приложено към етерния носител на човека, пресечната точка на 27-я път и 25-я път може би отговаря на центъра на Далака. И сега да си припомним. В Нецах какво каза учителя? Ангелската иерархия, която работи в Нецах, архаите и началата, с кой орган е свързана в организма? Помните? С Далака. Това сме го учили. Може би сте забравили. Докато архангелите, за ангелския хор на архангелите в ход, са свързани с бъбреците. И тук виждате, че Гарет Найт не е слушал без лекцията на учителя, но казва, че 27-я път е свързан с центъра на Далака. Център, който се запасява със сила от околната среда. Така, кулата, къщата на Бога в този случай символизира тялото, а небесния огън – притокът на пранична сила. В съответствие с това разбиране е едно от наименуванията на картата Таро на 25-я път, който ще учим после, пораждащия живот, а също така дъщеря на примирителите, това е 14-я аркан – умереност. Още не сме ги минали тези пътища. Изминаването на този път, говори Гарет Найт, в такъв случай може да се окаже доста неприятно, ако личността не е добре уравновесена и не е отворена към спускащия се огън. Като тук имаме предвид, огън е най-висшия мъжки принцип, който идва от Ацилут. Това сме го учили, нали помните? Това е път на едновременно използване на хоризонталната, 27-я път, говорим за психиката, на хоризонталната и вертикалната противоположност в носителите на личността. Значи тук имаме ум и сърце, ниша душа и виша душа или личност и индивидуалност. Освен това е на линията на светкавицата. Знаете, че се спуска енергията от Гебура, през Тиферет, Нецах, Хот. И източника на сила е в Нецах, а формата се получава в ход. Ако личността е изградила за себе си прекалено твърда форма, спускащия се от Тиферет огън може да се окаже доста разрушителен, тъй като ще е принуден да се пробива път през много твърди препятствия, ако изобщо успее
да си пробие път. Тоест, ако ние сме се утвърдили, както казва учителя, в нашите навици, в нашите разбирания за живота, когато започне да идва светлина от Тиферет, тя трудно ще пробие и ще премине през 27-я път. От друга страна, ако имаме прекалено много неца, т.е. сърцето е прекалено разводнено в желания, в емоции, тогава в строежа на личността може да предизвика неустойчивостта на кулата, т.е. хоросана, който свързва камъните, притежава прекалено слаба сила на свързването, като резултат от това, вероятно, ще бъде объркването на съзнанието. Значи, ако сме втвърдени в ход, не може да пробие светлината огъня. Ако сме с прекалено много желания и емоции, тогава прегарят жички в мозъка и има объркване на съзнанието. И такива хора мислят, че са пророци, че през тях говори Бог, а всъщност стават холерици, които не могат да сдържат емоциите си. И те не могат да продължат духовния път. Трябва им школата, учителя, ако успее, да ги трансформира, да им помогне. Но трябва голямо смирение, трябва да се върнат обратно в Малкут, да се научат да бъдат смирени. Христо го каза, не могат. И такива хора са изгубени за школа. Защото на везната няма да издържат и ще бъдат върнати обратно. А те ще мислят, че знаят много, че могат много и, знаете, ние го четохме какво се случва с тях. И да завърша с Гарет Найт за този път. В такъв случай ще стане ясно, че най-важното в окултната работа е уравновесената личност. Тъй като без това вътрешния замък ще бъде изграден върху несигурни основи. И ако използваме термина на Света Тереза, тук е нейната мисъл, това е Света Тереза, мисли за душата като за замък, построен от един единствен диамант или от много прозрачен кристал, съдържащ много стаи, също както на небето има много резиденции. И ще завърша с учителя. На 5 октомври 1941 година в неделната беседа Благословен той казва така: сега да дойдем до същественото. Всички от вас имате стремежи, хубави, някои искате да бъдете учени, някои искате да бъдете красиви, силни. Всички тия работи са красиви. Най-хубавото нещо, аз бих ви го казал. Аз бих ви дал един съвет. Няма по-красиво нещо, по-достойно нещо, да съзнаваш благородството на духа. Няма по-достойно нещо да съзнаваш достоинството на душата. Няма по-красиво нещо да съзнаваш достоинството на ума, да съзнаваш достоинството на сърцето. Най-после да съзнаваш, че си турен в една хижа, да съзнаваш, че тя струва повече от всички други хижи, които съществуват в света. То е твоето тяло. Да не гледаш с пренебрежение на него, да кажеш, кога ще се освободи от него. Като идеш в другия свят, и там ти трябва тяло. Без тяло никъде не приемат. Като идеш при Господа, ти трябва тяло, очи, уши. На Господа ни трябват слепи и глухи хора, но с отворени уши да чуват и с отворени очи да
виждат. И ще завърша с беседата, която днеска части от нея разгледахме. Иди Исус от 5 октомври 1930 година. Аз взимам думата Исус в смисъл на гениален човек, който е дошъл да спаси хората, да им покаже пътя на истинското знание. Всички гениални хора работят целокупно върху цялото човечество, да го освободят от робството. За тази цел е нужна нова философия, нова наука. Друго яче трябва да говорят учените. Друго яче трябва да проповядват свещениците. Старото вече се свърши. Не да го хвърлим, но на старото да присъдим новото. Да изхвърлим нечистия въздух от къщите си. Чист въздух е нужен. Нова светлина, прясна вода, свеж въздух, нови дрехи. Новото ни радва. Аз не се спирам вече върху талантливите хора. Искам всички да бъдете гениални. Гениалността е качество на бъдещите хора, които ще дойдат да работят в света. Гениални трябва да бъдат хората. Не само да знаят, но каквото пожелаят, да го направят. Това значи да бъдеш служител на великата истина, служител на живота или служител на Бога. Аз не схващам Бога, както вие го разбирате. Под думата Бог разбирам живата любов, живата мъдрост, живата истина, които освобождават хората. Иде Исус! Това е новото, което трябва да приемем и да проповядваме. Истината, която сега иде, любовта и Божията мъдрост по един особен начин ще се проявят. Този особен начин да разберем сега. И тогава, като просите, любовта ще дойде. Като търсите, мъдростта ще ви отговори. Като хлопате, истината ще ви отвори. Ами това ми бях приготвила за днеска. Малко беше темата трудничка, но реших, че ако сега разработвам непрекъснато алхимичната сватба, без да сме минали другите пътища, просто ще бъде трудно. Накрая ще се върна. Да. Първите три дни се отнасят за 27-я път. Но виждате, че следващите това да се обясни, тези реторти и това, трябва, ние като учим пътищата, ще вкарваме и дните. Ами, благодаря ви. Сега почивка и след това на Христа в беседата. Следващия път вече започваме да се занимаваме с 20 и...